Здравейте! Днес ще направим едно бързо предястие по зоната за 6 блока протеин, въглехидрат, мазнина, което ще използваме за вечеря, тъй като е голямо количество, а на мен то ми е страшно вкусно. Сега ще ви покажа и продуктите. Протеина е от 3 блока скир, 195 грама, 3 яйца, още 3 блока протеин, станаха 6 блока протеин. Въглехидрата идва от 650 грама цвекло и моркови заедно, които са по 130 грама за блок. Общото количество на цвеклото и на моркова е 650 грама. 150 грама кисели краставички, които се равняват на 1 блок. Така получихме отново 6 блока въглехидрат. Мазнината ще ни дойде от зехтин. Допълнително ще прибавим чесън на прах, горчица, копър и сол. Така, започваме. Първо ще си направим сместа, която ще ни бъде от протеина и горчицата. За целта веднага слагаме купичката, която ще ползваме на кантара. Слагаме, отмерваме, нулираме и отмерваме 195 грама. Още мъничко. 195 грама. Слагаме и половина лъжичка горчица, която няма да броим, тя е с минимално количество въглехидрат. Добавяме и малко сол, чесъна на прах. Последствие, ако има нужда, ще добавяме още сол. Но тъй като цвеклото и моркова са врели със сол, т.е. не се знае дали ще има нужда, затова предпочитам в началото да сложим по-малко сол. Така, сега това, което ни остава да направим, вече кантарчето не ни трябва, тъй като всичко ни е измерено. Остава ни единствено да нарежем моркова. По-лесно ни е така, отколкото да го настъргвам. Малко наподобява на руска салата. Така, после ще разбъркаме отново. А сега така ще ми е по-лесно директно да изсипвам в купичката. Вместо да го настъргвам. Количеството е голямо, 6 блока протеин, въглехидрат, мазнина, но както казах, освен за мен, може някой от семейството ми също да се възползва от тази вкусна салата. Вярвам, че ще го направят. Цвеклото е в червена зона, но то е много полезно, така че ще се го хапнем без огризение. Днес, като първи ден от моето връщане в зоната и първи ден на моя канал, който се надявам да развия, ми действа много добре като мотивация именно показването на рецепти, които смятам да правя, които смятам да консумирам, и това ми действа като мотивация, защото няма мърдане назад. А иначе при мен проблема е не, че не зная рецепти по зоната, напротив, аз съм се хранила по зоната повече от 2 години, но при мен проблема е, че винаги имам идея да започна някаква хранене по зоната или някаква друга диета, и това продължава точно както казват хората от ден до пладне, защото 1-2 дена и прегрешавам и след това се чувствам прецакана и си казвам, аз вече провалих всичко, няма смисъл и всичко се проваля. Сега, като имам канал, като ви показвам рецепти, надявам се да са полезни и за вас,
се надявам да бъда много стриктна, защото вярвам, че зоната, както ми е показала тя за 2 години, е един много здравословен начин на живот, но тя не трябва да е от ден до пладне, а трябва да е за постоянно. Грешката, която направих аз, е, че къде вече от липса на интерес, може би от умора, от смятане на грамажи, килограми, а може би защото си бях достигнала нужното тегло, аз лека по лека се отказах от зоната. Лека по лека също така веднага започнах да качвам и килограми. Така за 2 години, откакто се отказах от зоната, качих 10 кг, които си бях свалила по време на зоната. Когато я спазвах, когато я всъщност научих, когато я спазвах, когато разбрах принципа, научих се да си едно да приготвям рецепти, които други хора са приготвили, друго да измислям мои рецепти. И просто се отказах. Малко по малко, с малко прегрешения, с малко, как да кажа, виновна съм си, каквото и да си кажа, аз съм си виновна, защото го направих. Не се чувствам добре, имам сърцебиене, особено ако ям нещо предимно въглехидратно. И яйцата също ще нарежа сега. Хем качих килограми, хем не се чувствам добре в кожата си, не се харесвам. Затова смятам, че е крайно време отново да се върна в зоната и то така, както трябва да се върна. През тези 2 години, в които лека по лека си натрупах килограмките, аз правих какви ли не опити за други диети, включително и зоната, включително и други по-крайни и по-бързо даващи резултат диети, като например нисковъглехидратната диета, като например да мина само на плодове, защото и това съм го правила. И това също не работи при мен, защото пак така се случва, правя някакви прегрешения първия, втория ден и си казвам, че всичко е отишло по дяволите и не трябва да го правя. Освен това, да продължавам с режима, който съм си избрала към момента. Освен това, смятам, че зоната е най-хубавия режим, тъй като не изисква никакви ограничения човек да извършва. Може да се храни с абсолютно всичко. Добавям и копър, който имах замразен в хладилника. Мисля, че няма да ми е достатъчно, но колкото толкова. И сега ми остава да добавя последно и мазнината, която ще бъде това, което остана да добавя, е 18 грама зехтин. И ще разбъркам. Така, забравих да кажа, че киселите краставички също са солени и те също ще дадат солено на това предястие или салата, както решим да го наречем. Така, единственото, което пропуснах да кажа, е, че предварителната подготовка изисква да се сварят яйцата и да се сварят до не съвсем меки да станат, но да са приятни за хапване. Цвеклото, което е добре да се нареже на няколко части, не да се вари цяла глава, защото по-бавно се сварява. И морковите. Така че, ето, разбъркваме всички съставки. Получава се едно доста добро количество за 6 блока. И както аз мятам да направя, тъй като много обичам такава салата, която малко ми напомня на руска. Аз съм голяма почитателка на руската салата, която в зоната си има вариации. Така. И аз като една такава почитателка на руската салата, в случай на тази салата или предястие, смятам точно половинката да си го хапна,
Няма какво да отмерям, то е балансирано вече. Половината да си го хапна и това да ми бъде вечерята. Ето това е салатката, която се получава. Като грамаж мисля, че е доста добра. Ако на вас ви харесва това, което приготвих, моля харесайте видеото и се абонирайте за канала ми за още лесни рецепти, полезни и с достъпни продукти, смятам на съвсем нормални цени. Благодаря ви!